Здравейте, банда, добре дошли в канала на New Ace Oddboy. Пореден епизод от Fishing Planet. Какво ни предлага той? А именно Monster мисия. Това ще бъде Selenge River Water Voil. Не съм сигурен дали така се чете. Какво е необходимо? Взимаме си подготвителната мисия. Трябва да фанем Arctic Grayling, повече от 3 кг. 5 броя, както виждате, докато съм ловил на селенгето, съм хванал 4. И втората част от подготвителната мисия е да намерим 5 умрели водни полевки, вид мишки, в храсталаците на речните брегове. Както знаете, селенгето е с доста островчета, така че ще ги намерим. Съвсем случайно на един турнир намерих едната. Сега ще видим и другите къде са. Хайде да се насочваме към екипировка. Ето какво ще използваме за грейлинга, сетъпчето. Ще пробваме тъмън и новия куп серия с Walker, който спечелихме. Естествено, може да се използват и други примамки. Ще видим на самите шамандури с какво сме ги фанали. Другия вариант, за да забързате процеса на хващането на тези 5 грейлинга, е да сложите няколко дънни въдици и да използвате барк бита ларва като стръв. Също ще спомогне и ще работи доста добре. А сега се насочваме към селенгето. Хай! Ето ни самото място сме. Първия спот е Ancient Hitching Post. Каква зимичка се извива тук. Нека видим шамандурката. Ето я и нея. Страхотно юниче, почти 4 кг. Виждате на X серия Single Spoon, 42 грама, 4 нули, като я взимате от 37 предизвикателство на лесна вила Fishery. Най-добрата примамка, поне за мен в играта, до този момент. Хайде да помятаме малко скуп серияса и да видим какво ще стане. Но точно преди края едно бързо юниче Arctic Grayling на 6-я метър чукна, но може би има следваше още от шамандурката. Все пак ще сложим една да видим къде точно се намира. Видим ако е на същото място, ще я махнем. Виждате една идейка в дясно. Его той сме с първата част, хайде да отидем да намерим мишоците. Първият мишок е на Том Галспот. Този мишок го намерих съвсем случайно на един турнир. Той се намираше ето тук. Вторият мишок на Таймен Айланд. Точно на спаун пойнтчето. Тук тази строшена лодка. Ето го. Айде още 3 умрели мишоци, банда. Третия е тук съвсем наблизо. Ето до това дънерче, даже се вижда от тук. Четвъртия, точно на островчето от среща.
Ето го, айде още един мишок и става интересната част. И последната е точно до спаун пончето. Островчето в ляво. Може преспокойно да се върнете на стартова позиция и да тръгнете от начало. Но то е съвсем близо и от тук също е удачно да се потегли. Минахме спаун пойнта, ето това дънерче. Тук някъде е изписвано, не го виждам. Ще го вземем без да го видим. Ето е последната мишочка. Сега трябва да получим приманката Water Vole. Walker 56 грана 7 нули. Great job, чудно. Нова приманка, много обичам тия мисии. Под офитамите, които взимате и приманки от тях. Сега си взем мастър мисията, нека да видим какво пише. Потърсете монстъра в хабитата на неговото семейство. Но запомнете, че той не обича слънчево време, sunny weather, equip the monster lure and fish it out. Да еквипнем и да го фанем. Значи не обича слънчеви дни, слънчево време, което не означава, че не може да го фанем и през деня. Стига да не е слънчево, значи трябва да търсим облачен ден. Значи нека си вземем мисията. Ето го и сеп, с който ще игра. Същия, с който ловя акули. Разбира се, може и по-слаб, може да се ползва тетиса на 2 метра и 30 и съобразено с негово окно. А сега да се насочваме към хабитата на звяра. Бандах, фанах 3-4 риби тук, ще отида на другия спот да видим там какво ще стане. Хай! Сме, хайде да започваме. Е, банда, хванах няколко риби тук. Нямаме успех, ще се прехвърлим през нощта в пика. Виждате, там е даже с три облачета. Надявам се съвсем да е по-благоприятно времето да фане монстър. Хайде да пробваме. Шамарче банда, най-накрая нещо удари. Охо, той е да! Той е банда. Таймен кан, 68 кг, 129 грама. 13 000 пари, 8 000 експириенс. Чудно, чудно. Хайде, пореден монстърфиш. Уф, кепари са балага. На стената статуетката и тя ще седи перфектно. Чудно. Виждате, даже за един ден изпълнихме мисията. Ама през нощта с трите облачета върви идеално. А ето я и наградата. Отделно още 13 000 експириенс, 14 500 пари, 2 VIP коинки и статуетката, разбира се, Тенен Кан Маунт. Чудно, чудно. Точно на 42-ра позиция сме. Чудно. Това беше от днешния епизод. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк на видеото, да го споделите евентуално, така много ми помагате, за което ви благодаря. И да се абонирате за канала с камбанка, ако все още не сте го направили. Благодаря ви и до нови срещи. Хайде!